Така, вече това е почистено горе-долу. Сега как става сглобяването? Това прозорче трябва да се вижда тук. Трябва да е в долно положение. И ето, сега да покажем. Тук тая линийка трябва да е отворена. Тоест да не е завъртяна така. Така сега вече тя не се вижда. И няма как да се мушне това пинче. Трябва да е така. И сега взимаме барелчето, издърпваме тази част леко нагоре. Важното е цялото това нещо да се държи, защото ще се разпилее тук по цялата маса. Доста е трудно, но няма значение. След това влиза в това жилепче тук. И с леко нагласене се издърпва. Ето виждаме тук пинчето вече. И от тук вече нататък е по-лесно, защото само избутваме.